Аз съм Теодора, на 34, от Плевен, търговски представител и преди 3 години се сблъсках с диагнозата рак на гърдата, който беше вау. Както за всеки, който получава такава диагноза, си е вау. Това е диагноза, която ти обръща живота на 180 градуса, надолу главата, даже на 360, защото един път надолу главата и после още един път надолу главата. Направо си в центрофуга. Не знаеш какво се случва, не знаеш откъде е дошло, не знаеш защо за теб. Не знаеш нищо, нямаш отговори на хилядите въпроси, които изникват в главата ти точно в този момент, когато чуеш диагнозата рак на гърдата. Беше си изпитание, обаче сега вече мога да кажа смело, че си беше приключение. Благодарна съм за това приключение, ако трябва да съм честна. Не се сърдя на никой, не обвинявам никой. Беше си приключение, от което взех много ползи, от което взех много поуки и промених се в много голяма степен. Смятам към по-добро. И се надявам да към по-добро. Всички казват, че е към по-добро. След операцията в самата болница, буквално на първия ден ме дигнаха с една точилка да правя упражнения, които да раздвижат ръката, лимфата, защото на мен, освен частична мастектомия, ми махнаха и 13 лимфни възела и съответно тази ръка трябваше да се раздвижи, а тя ми е главната ръка, дясната, с която правя почти всичко. Точно на втория ден почнах да правя упражнения, които упражнения смело мога да кажа, че накрая на престоя ми рехабилитаторката ми водеше по стаите, за да показвам на другите как се правят, защото съм изключително упорита и няма как да не стане нещо, което са ми дали. Изпълнително. Упорите е изпълнително. Та, правих упражнения. Казахам, че не е хубаво да правя такива упражнения, като йога и така нататък, но аз започнах по-маничко вкъщи, защото усещах, че те ми носят лекота, усещах баланс, усещах... Тъй като самата операция си е тежка операция. Ти буквално се обездвижваш. Ако позволиш на болката да те превземе. След лъчетерапията започна хормонално лечение, което ще продължи около 5 години. Това хормонално лечение те поставя в медицинска менопауза. Менопауза, която си е истинска менопауза. Кой като мен ще има две менопаузи в този живот? Та менопаузата започна с вагинална сухота, с студените и топли вълни. Това изобщо не знам дали има жена, която или човек, който да не знае, че причинява напълняване, което за мен никога не е било фактор, защото винаги съм имала бърз метаболизъм и никога не съм мислила за напълняване. Сега започна напълняването, буквално нищо да не ям, напълнявам. В началото на лечението, когато започна хормоналното лечение, буквално се чувствах по-стара, отколкото съм в действителност. Не знам на какво се дължи, може би е на внушение, може би е действително на хормоните, но се чувствах по... без енергия, с топлите студените вълни, събуждаш се нощем, не можеш да спиш, заспиваш, събуждаш се. Абе, все неприятни, главоболие, рязка загуба на памет. Винаги съм била човек, който помни, много помни и сме се подигравали, че помня неща, които в някакъв момент че ми дадат отражение и сега изведнъж аз не помня. Не помня, забравям буквално какво съм говорила преди 2 дни с някой, трябва да си записвам. Нещо, ма се надявам, че ще отмине. Надявам се, че после ще се върне всичко както си е било. Най-страшно ми беше с косата. Беше голяма мъка, голяма болка. Ще трябва да си махна косата. Никога не съм била с много къса коса. Та махането на косата беше най-трудното нещо, но в момента, в който се наложи да я махна, се бях усмихнала до ушите. И така я махнах. Казах си, че сега ще излезе по-нова, по-хубава, по-лъскава, по-здрава и то така стана. Мидлите и веждите опадаха на по-късен етап. Може би към края на химиотерапията, аз ще си мисля, че няма да опадат изобщо. По наследство съм си с по-плътни вежди и с по-дълги мигли. И може би към четвъртата, петата, шестата химиотерапия, те чак тогава започнаха да уредяват и буквално накрая паднах. Та за тях също ми беше проблем в последствие, защото им отнесе супер много време да се възстановят. Те даже бих казала, че не са се възстановили на 100% такива, каквито са били преди. Косата започна да расте още по време на лечението. Тя вече не ми беше... След като я махнах, вече ми беше фактор. Това от естетична гледна точка беше най-трудно, защото се променя външния ми вид. Вече не съм... Не съм аз. Минавам покрай огледалото и се връщам да видя този човек дали е същата Теодора, защото не го познавам.
в последствие обаче си дадох сметка, че най-важно е рака да го няма. Плитки, гърди, мигли, вежди, всичко ми беше много важно. Важно да, да го няма, да не е в мен, да знам, че всичко е наред. Това, което ме спаси, събра съм в огледалото, не беше външно да подобрявам някакви неща, защото аз до последно бях решила, че няма да си правя козметичните процедури там, които ще те накарат да се чувстваш окей, като микроблединг, вежи, не знам, нямам разни модерни такива. Единственото, което направих е, че инвестирах в много скъпа перука от естествена коса, която максимално се доближаваше до моя, до моята стара коса, за да мога да не призвиквам хората реакцията, ама какво ти е, ама защо, ама то си имаше тази реакция, ама поне беше тиха. Нямаше директно срещу мен някакви въпроси, на които трябваше да отговарям неловки и така нататък. От друга гледна точка, това, което направих, за да се почувствам по-добре, беше, че почнах да чета много и да се интересувам за вътрешния мир, който човек трябва да има, за да се чувства добре и отвън. Тоест, онзи лав... Ако се обичаш отвън, отвътре се обичаш и отвън. И то действително си е така, защото когато започнах да гледам себе си като външност, като човек, който е важен отвътре, не е важен с косата, миглите и вежите си, които липсват, или гърдата, която в моя случай е за късмет и остана там, на мястото, заустановяваш, че ти си човек на първо място, после си жена, после си суетна, после ти е важно какво мислят другите хора. Това какво мислят другите хора остава много заден план. Обещанието ми към мен е да обичам себе си. И да не позволявам на някакви древни неща да нарушават като цяло един мой ден. Като цяло един мой ден, в който да се чувствам щастлива, че ми има и да се радвам на песента на птичките, на синьото небе и на така нататък. На някои супер тривиални неща, които ние хората, когато сме здрави и сме увлечени от ежедневните си задачи и така нататък, не обръщаме внимание. Повярвайте ми, като се сблъскаш с такава диагноза, всичките тия неща ти стават много мили. Как пеят птичките, как жужат пчеличките. Та на това си дадох обещание, че ще се обичам повече и че ще се радвам на всеки един ден. Ще живея в настоящето. Не в миналото, не в бъдещето, в настоящето.